Vítima, ty hned se pojďme na to. Ne, vůz. Vítejte. Dajte. Bob, sprint vám. Vyhoď tanku. Някакъв шибан пилър бяга. Порече. Браве. Оба стъпя бос. Ема. Давай супер тъпа, ма хората. Леле, бопа като ми даваха, извинявай. Айде. Да, да, с бопа се родих. То 36-о против гърдитайте на Силвия Сейнт. Ей, ние го имаме с на Митик. Ема. Джамбас, четирто за став. Тенк, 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 тенк. Кво взехме, бе? Кой крафт на епига? Бах, момчета, искате да ходим на корак за прогреса, а не на то.